ограждения сеч и много полицаи. На това стават свидетели, живущите на улица Опълченска сутринта, когато започват ремонтните дейности. Сред тях е и Александра Ризова. Сутринта пристигнахме, тъй като имахме спешно обаждане. Тук си изсипахме всички, които сме заинтересовани от това безумие, всички, които сме против безумието. И да, много е важно да се отбележи, че въпреки жалбите в съда, въпреки сигналите в общината, в район Възраждане, към момента не са взети абсолютно никакви мерки, с които да се преустанови тази нелепа дейност. Доколкото разбрах, оградите от вътрешната страна са поставени толкова плътно до жилищните входове, че реално хората не можеха да излязат от домовете си или пък не можеха да се приберат. Тук няма чак такива големи задръствания и мисля, че това е много лошо, което направиха с дърветата. И тук ще стане една писта и нищо друго. На извънреден брифинг заместник-кметът на София обясни, че изборът е бил следният – или дървета, или канализация. Коренната система на дърветата не може да бъде запазена и в същото време да бъде изградена ВИК мрежата отдолу. Именно заради това, когато отрежем част от коренната система на дървета, която попада в обсега на канализацията, ние нямаме сигурност и гаранция за безопасността на хората и няма как да оставим тези дървета с тази голяма корона да стоят на булевард. Вярваме, че с добавянето на две бус ленти градския транспорт ще бъде по-приоритизиран и по-добре свързан, ще даде възможност на хора, които се придвижват в този район, да стигат по-бързо там, където искат да стигнат. Също така и хората от северните райони ще имат по-бърз и улеснен достъп до централна градска част. Парк Свети Никола няма да бъде засегнат от ремонтните дейности на улица Опълченска, тъй като не е част от проекта, увериха от столичната община. Равносметката. Днес бяха отсечени 39 дървета, но обещанието е, че ще бъдат засадени 50 по протежението на Опълченска и още 53 в района.